Здравейте! В това видео ще ви покажа как да построим теренната ни повърхнина, когато имаме дадени точки, подробни точки с техните височини. Тук съм направил една произволна фигура и имам тези подробни точки. За да построим нашата повърхнина, трябва това меню Toolspace да присъства тук от лявата ни страна. Не е задължително да е отляво. Ако не ви е отворено, може от Home, Toolspace да го отворите. В проспекта ще намерим секцията Surfaces. Десен бутон Create Surface. Излиза ви диалоговият прозорец Create Surface. От тук тип можем да изберем какъв тип да ни е повърхнината. Нашата трябва да е Thin Surface. Surface Layer ще го оставим по подразбиране C топо. И Name можем да именуваме нашата повърхнина. Например, SF ще напиша аз тази нашата. Description аз не пиша описание. И Style и Render Material също ще ги оставим така, защото в последствие ще ги променим. OK. Вече създадахме нашата повърхнина, но тя не е дефинирана. Повърхнините могат да бъдат дефинирани по няколко начина. Тук в Surface отворих нашата повърхнина SF. Дефиниция с какво е дефинирана може да бъде дефинирана контурната крайна линия, докъде да се разпростира повърхнината, с брейк линии, които са с някаква височина, с хоризонтали, с DEM файлове. Ние обаче казахме, че го направим това с point група. Point групата ще ми бъде тези точки, които са тук. Десен бутон, Add и избирам подробни точки в моята група. Apply, OK. Линията стана зелена, това може да ни подсказва, че повърхнината току-що е създадена. Тази линия тук е част от хоризонтал. В AutoCAD хоризонталите се наричат контури. Сега ще ви покажа как да направите настройките на вашите контури, за да бъдат по-четливи, да смените цветовете им, дебелините на линиите, също и да ги надпишете. За да оправим контурите първо, тяхното сечение, през какво сечение да бъдат, десен бутон върху нашата повърхнина, Edit Surface Style. От тук избираме контури, Contour Intervals и тук, примерно, нашите контури ще бъдат през 50 см. Ако цъкна отстрани, автоматично се променят и останалите, главните хоризонтали са през 2,5 метра. Apply. Okay. Веднага излядаха нашите контури. Сега да им сменим цветовете. Примерно трябва да са кафеникави. От Display ето Mayor Contour и Minor Contour. Ще ги направим на това е второстепенния. Значи ще изберем тия. Този цвят ще го изберем. Това си е лично по ваш избор. Да бъде този цвят. Това ще го направим малко по-светъл, този цвят. За главния ще направим дебелината на линията примерно 0,50. За второстепенните ще ви направим 0,30. Да има разлика в дебелините, да се разпознава отдалече. Apply, OK. Не са включени дебелина линия. Ето така. За да се представя. Ето това е главен хоризонтал, тези са второстепенни. Нека да ги надпишем. Надписването на хоризонталите става от Annotate, Add Labels, Surface, Contour Single, Multiple. Ние ще работим с Single. Избираме по принцип, нали, само главните хоризонтали се надписват. Аз ще надпиша всеки хоризонтал. Виждаме, че надписът е голям, огромен за нашия чертеж. Откъде става това да намалим надписа? Settings, Surface, Label Styles, Contour,
експандираме и това. Тук AutoCAD ни подсказва с тези стрелкички, че той използва тези лейбъл стайлове. Това е за главния хоризонтал, това е за второстепенния хоризонтал. Първо ще сменим на главния хоризонтал. Височината на текста, дори и цвета му. Edit. В компонент Name, тук е само един компонент. Тук имаме превю, за да виждаме какво точно сме направили с тези настройки. Височината нека да е 1 мм. Цвета нека да изберем същия цвят, какъвто ни е нашият хоризонтал. Apply, OK. Ето го нашият главен хоризонтал. Така, с неговият надпис. Сега за второстепенните хоризонтали правим абсолютно също. Десен бутон, Edit. Излизане същото меню. Променим височината, цвета на текста, същия като на хоризонтала. Apply, OK. Съвсем набързо можете да си направите визуализация на вашия терен в този вид с цветове, хоризонтали и така нататък. Благодаря и чао!